Здравейте! Вие сте отново с Пътеводител БГ и днес ви очаква поредната порция приключения. Сигурно си спомняте, че миналия път бях тръгнал към град Баня. Но след село Свежен и розоварната в Зеленикова времето ми не стигна. Ето че най-накрая дойдох в град Баня и в момента съм на централната улица Слепите. Останете с мен, за да разберете защо толкова исках да ви покажа това градче. Балнеоложкият курорт Баня е разположен на 12 км от град Карлово. Поради тази причина често е наричан Карловски минерални бани. От София разстоянието до тук е 160 км, от Пловдив само 47. Освен с автомобил, до Баня може да стигнете с влак и автобус. Редовни линии до Баня има от Карлово, Пловдив, София, Плевен и Русе. С влак може да стигнете до тук, като пътувате от София до Карлово и после се прехвърлите на пътнически влак до Баня. Общата цена на пътуването е 11 лева, а трябва да си отделите поне 4 часа. Баня възниква и се развива благодарение на минералната вода, производството на вина и етерични масла. Селището има древна история, доказателство за което са многобройните останки от тракийски селища и могили. През средновековието тук е имало малко селце, което продължава своето съществуване и след османското нашествие. А след освобождението на България от турско робство, много хора от съседните села се заселват тук в Баня. Баня е обявена за курортна местност още през 1921 година. През 1927 година цар Борис III идва тук на лечение, а 75 години по-късно неговият син Симеон Сакскобургоцки обявява селцето за град. От тогава 30 август е обявен за празник на град Баня. Което знае предварително за град Баня е, че градът е известен с благоприятния си климат, лековитите минерални води, както и възможностите за почивка и развлечение. Какви по-конкретно са възможностите за туризъм, ще разбера от местните хора. Откъде сте? От тук сме, от град Баня. Да ми разкажете, ние сме туристи и посещаваме мястото за първи път. Какво може да се разгледа в Баня? Може да посетите минералния плаж, църквата може да погледнете, двореца. Това са общо взето забележителности. Няма кой знае какво да се види в Баня. С какво е най-известен града според вас? С минералните извори. Определено с минералния плащ, с двореца на царя, това е. Как се живее в Баня? Много е спокойно. Предполагам, че и за малки деца, като този Сладур. Определено, да, ние живеем в Карлово, обаче всеки ден си идваме тук, защото е много спокойно. Здравейте. Здравейте. Как сте? Добре, благодаря. От тук ли сте? Не, от Карлово. А какво правите тук на баните? Ходим на почивка? На плаж. Има плаж минерални бани, ходих на плаж. Хубав ли е плажа? Чудесен. Често ли идвате? Карлово и Баня са много близко едно до друго. Лятото, да. Какво друго бихте им препоръчали да разгледам тук в градчето? Друго не знам. Има ли все пак някакви забележителности, ако дойдат хора, какво могат да видят тук? Минерални бани, кални бани, басейна. Ами минералните извори, спортния плаж, другия плаж е и в ремонт. Спортния плаж е много хубав. Онзи ден имаше състезание. По какво? Плуване. Какво бихте препоръчали, какво бихте казали на хората, които не са идвали тук? Защо си заслужава да посетят Баня? Заради спокойствието, заради тези хубави паркове, които все още са ни останали. Това е. Заради минералните извори, които са толкова прочути, че са лековити. Общо взето това е. Със сигурност това, което е известно, са нейните минерални извори. Околностите на града са с най-висока концентрация на термални минерални извори в света. В радиус от около 20 км има над 60 извора, а тук в Баня те са 10. Ето това е централната минерална баня на града. Постоянно е, а в нея и до днес продължават да се извършват многобройни процедури. Една от основните състави на водата е сярата. Водата помага ревматизъм, заболявания на периферната нервна система и след инсултни състояния. В централната баня е запазено и възстановено помещението, в което се е къпал цар Борис III. Той е наречен царската баня. След неуспешните опити за лечение в Баден-Баден и Карлови Вари, царят намира лек точно тук, в Баня. Процедури се предлагат и в Баня,
която е построена върху самия минерален извор и водата пълни нейните басейни. Банята разполага с дамско и мъжко отделение. А водата е препоръчителна, защото е по-хладна, а горещата, както знаете, натоварва сърцето. Освен с благоприятния си климат и минералните извори, курортът Карловски бани е известен и с лечебната си кал. Процедурите се извършват чрез потопяване в басейн или намазване, а за по-добър ефект калта се смесва с минерална вода. Лекарите съветват, че за да усетите облекчение, трябва да идвате два пъти в годината тук, поне за 10 дни. Толкова много информация за минералната вода и добра реклама. Време беше и аз да дойда на централния плаж, за да опитам удоволствията, които той предлага. Ще се потопя в Олимпийският басейн и ще се пусна по водната пързалка. Хората в баня се шегуват, че тук топлата минерална вода е безплатна, а студената се заплаща. Големият минерален плаж разполага с три басейна. Голям, среден и детски, както и водна пързалка. През седмицата входният билет струва 3 лева, а събота и неделя е 4. Шезлонг и чадър струват общо 6 лева. Един от основните културно-исторически обекти, който трябва да видите, когато се разхождате в баня, е църквата Свети Константин и Елена. Тя е построена през 1860 година, а днес в нея се отслужват литургии всяка неделя и по време на църковните празници. За век и половина съществуване църквата винаги е била неразривно свързана с живота в града. През 1943 година заможната фамилия Багарови отварят в църквата безплатна ученическа трапезария за бедните ученици, а малко по-късно и курсове по немски език. Църквата има характерна възрожденска архитектура, каменни зидове, измазани с хоросан, а на централния вход се намира стенопис на Свети Константин и Елена. Църквата Свети Свети Константин и Елена в село Баня е пряко свързана с живота на екзарх Стефан. Той бил заточен в селото близо 10 години. Освен огромната роля, която изиграва за утвърждаването на българската патриаршия, той помага много и на тази църквичка. До 1990 година в нея се съхранявали 25 оригинални икони и настолен позлатен кръст. Днес е запазена единствено тази владишка икона. Също така автентични в църквата са стенописите на централният купол. В баня изборът за настаняване не е голям. В града има 2-3 звездни хотела и няколко по-малки къщи за гости. Хотелът разполага с апартаменти, стаи с две легла и VIP апартамент с джакузи, лоби бар, лятна градина и самостоятелен паркинг. Всяка стая има самостоятелен санитарен възел, парно отопление, телевизор с кабелна телевизия, мини бар и тераса. Цената на нощувка в двойна стая е 40 лева. След като се настаних в хотел, е време да дегустирам местен специалитет. Ресторантът, който избрах, се намира на мястото, където в миналото е било имението на заможната фамилия Багаров.